Свети Старче праведни, който си прегърнал свободите на нашите души, даряваш нам възкресение. Господи Боже, наистина, то Твоето име, името на народници и Светият Ти Дух възлагам ръката си върху раба Ти Меренил, който се достои пребенка на свято Твое име да запази под заслон на крилете. Отстрани от него старата една заблуда, изпълни го с вяра, надежда и любов към Тебе, запознай, че Ти етничък си Бог, истинен народният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. Дай му да постъпва по всички Твои заповеди, да пази угодното на Тебе, защото човек според Тия неща ще живее чрез тях. Запиши го в книгата си на живота и го съни сталото наследието си, нека се прослави върху него свято Твое име, името на възлюбеният Син, Господа наш Исус Христос, на животворящия Ти Дух, нека очи Ти винаги милостиво гледат в него, шепти чуят гласа на молбата му. Развесели го в делата на ръцете в цялото му потомство, за да те величава, като се поклани слави великото Ти, възвишено име Те хвали винаги през всички дни на живота си. Защото Те възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отец и ни Светия Дух сега и винаги във веки веков. Амин. Кръщава се Божият раб Маринел, в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Амин. Амин.